Томе Варма. И разбирам, когато Павул е свидетел, слуша и казва се и плаче и казва: Господи, защо не ми не ми прие там Небесното царство и Светелата му? Защото тук има изпитания, изкушения, но трябва да помним, че в крайна сметка обредите и заповядайте Христос, честито родито Христово, заповядайте. Крайна сметка, това е нашата надежда, че ще бъдем всички при Господ Исус Христос. Амин. Миналия вторник, аз свидетелствам тук на това място, че понеже чух малко така едни пастири да говорят с ирония по адрес на православната църква, аз знам. От опит знам, че когато почина свещеника на православната църква долу в Шамарци, дойде един самолет, качи го заедно с моята Леля Иванка на баща ми сестра и отлетяха. На следващия ден двамата починаха. Отлетяха в небето, не са отишли в небето. И понеже го казах тук, във вторник през нощта, сънувах, че се намирам долу в Камарци и църквата е пълна. Пълна с народ. И трима свещеници имат. Свещениците светят. Одеждите им тия златни одежди. Един е особено слабичък, такъв с една брадичка. Светят трима. И ми, някой ме води там и ми казва: не, са само тия двамата в небето. И тия са в небето. Ето го. Пълна е църквата с хора, които са в небето отдолу към Марс. Амин. Алия. А пастирите, бащолева, глупости по авоните, православите няма да влезат в небето и от вас ли зависи това? И понеже Господ си е дал по един, нали, в методистската църква, че отлетя в небето. Богрешанската църква един отлетя в небето. В 50-та църква Георги Тодоров в небето го посрещнаха с арфи. Обаче те не е един от 50-та, не е един от Богрешанската, но тия аз ги познавам. И тия хора отидаха в небето. От всяка деноминация, от всяка църква. Много се говори против Йоан Павел II, но Господ два пъти ми дава сърце, той ходи в небето с бели дрехи. Амин. Какво значи с бели дрехи? Някой от вас може, само Янко, брат Янко почина преди около два месеца и вчера го сънувах, че Янко е с бела риза. Небето е Янко. Ама той, нали, ходеше ту на 50-та, ту на други, но не има значение. Багети се забавяваш. Да? Дето въртеше багетите, ама... Да, той беше закъсал, го мъче някакъв предсказателен дух. И аз го питам на там. Абе, ти си какво работиш? Геолог. А, геолозите обикарате да търсите съкровища с или пръчки или електроди. Правиш ли го? Да, правя. Реагират ли? Реагират. Можеш ли да се откажеш? От тая ден? Не мога. А защо не можеш? Защото ходиш по вилите на големците и откриваш вода и те ти плащат за тази работа. Е, Янко, щом не можеш, ние пък не можеш да се молим за тебе. Ама той много ме мъчи, много голема тежест си избитва. Ако се откажеш, отказвам се, отричам се. И Янко, молихме се за него и той след молитвата казва: свободен си. Амин. Ние това не можем да го разберем. Той, който е освободен, той знае какво става. Освободете. Не може да си представите. Не, вагона, цяла композиция имаше на главата ми. Такава тежест. И ми изпрати до вратата. Заедно, до входа на вратата. Янко, довиждане. Янко си тръгва. И аз викам: довиждане. Да влизам вече във вратата. И той: стой! Какво бе? Абе, говори ми. Кво ти говори ми? Е,
ти се отказа от мене, ама сега ще искаш да познаваш къде има вода, варя да познаеш. Викам, отрече ли се от него? Отреков. Отричам се. Още един път, отричам се. И сега Янко е в небето. Това е истина. Амин. Нали? Слава на Бога. И ние за това празнуваме Рождество, защото имаме тая надежда, че макар и през изпитания, страдания, крайна сметка ще се намерим и при него, защото е много милостив и много жалостив. И благодаря на Бога за тия съдища, че не само един свещеник и че не само трима свещеници, а че маса народ от православната църква са в небето при Бога. И така, Господи Иисусе Христе, слава да бъде името ти. Благодаря ви ти, че ни удари да доживеем до твоето Рождество, което празнуваме тази 2022 година. И вярваме, Господи, че ти дойде за всеки един от присъщности тук на това място. Амин. Но ти дойде и за нашите родини. Да, Господи. Ти дойде и за нашите близки, родители, бащи, майки, съпруги, съпрузи, деца, внуци. Господи, ти искаш всички с цялите семейства да бъдем в небето при теб. И ние го искаме, Господи. Да, Господи. И ние те молиме, всичките роднини, които са насилвани, измъчвани от различни паднали ангели, молиме те да ги развеш и да ги освободиш. Молиме те за освободените, като Янко и като други хора, които са и си ги освободил от насилието на дявола. Молиме ти за тия сега, които страдат, да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги целиш. Молиме ти за това момченче, Андрей, Господи, пълно и съвършено и царе на духа, душата и тялото. Спасение на целия му дом. Алелуя. Благословение на майка му, баща му, братите му. Амин. Господи, роднините му. Амин. Молиме ти, Господи, да влезеш в този дом и да се родиш във всяко сърце. Да, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим ти за брат Микола, за неговата дъщеря, за малката Анастасия. Амин. И за целия им дом и род, за родините им, за бабите им, за близките им. Да, влезти в техния дом. Амин. Да си изцеление. Да са освобождени, да са съвършено очистване от свобода. Да, Господи. Господи, помилвай ги. Молиме те за брат Владимир и неговия дом. Господи, благослови баща му, благослови брат му, майка му. Господи, помилвай ги. Развържи, брат му, развържи. Молиме те. Тези двама братя да бъдат свободни, отвързани от лукавите сили. Сили да ви допомилвай ги. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за болните, които са по различни, от различни заболявания. Молим ви те за Цецка Дойнова. Тук ли? Да. Абе, но ми беше болна от профопремония. Какво става? Пие лекарства. А, пиеш лекарства. Абе, не знам, трябва ли да се пазиш, то ме броха племония. Господи, цели бронхите. И цели белия дроб на сестрата. И цели, Господи, сестрата Менушка, пълно и съвършено и царени. Молим ти за Христо, Господи, и нейния син, техния син. Помилвай го, пази го от света, пази го от Сатана. Молим ти, защити го, пази брат Димчо, Гергана, Ваня, целия дом. Молим ти за Меделин. Развържи го, освободи го от насилието на тяло. Господи, молим ти всички дела на магиотите, на шамани,
които работят по църквите. Сатанисти, направи дела са изнищожни. Унищожи делата на масоните, Господи. Унищожи делата на магьосите. Унищожи са си делата им, Господи. Моля те, Господи, упази християните от атаките на лукави мотиви. Да, Господи. Слава да бъде Него. Алилуя! Милост, Господи! Благодаря ти, Господи! Ще съсипеш делата на всички тия антихристи, оговорци. Благодаря ви ти, Господи! Сега благослови и подари благодат. Амин! Да хвали, да пеем, да славим името ти. Помогни ни при всички обстоятелства. Да славиш ти името ти, Господи! Значи, когато се моли да се сипваме делата на магиосници, масони и всякакви се разхожда, един лъв се разхожда мъжки лъв. А когато се моли за Владимир, да? Един воин като от конницата на Хана Спарух, със шлем, със щик, с воин, да, със ризница. Поне съм го гледал филма. Да, Владимир, облечи се Божието всеоръжие. Какво беше Божието всеоръжие? Панчо, казваш. Штик, всичките. Шлема на, спасение. Да повярваш, че ти си спасен, защото Исус е умрял за теб. Да. Ама сега съгласна ли да направим и отричане? А велиш, че е рускина, бе. Те има рускина и китайци, ще се молим и за всеки да дойде да се помолим. Нека дойде да напред, ела. А на руски как се казва? Честито Рождество Христово. С Рождеством Христово. С Рождеством Христово. С Рождеством Христово. Да. С празника. С празник. Празник. С Рождеством. Екатерина. Нека се изправи да се молим. Ето човек, който е във нужда. Господи. Господи, слава да бъде името ти. И вярвам и, че тази душа Екатерина лукави успял да я нарани, да я плени. И ти благодарим, че все пак тя прекрачи прага в този молитвен дом. Милост, Господи. Молим те, Господи, да пратиш ангелите си при нея. Амин. И да смъмреш. И да свържеш този дух на шизофрения. В името на Исус. Дух на лудост, дух на шизофрения, на натрапчиви мисли, на внушение и самовнушение. Напусни, Екатерина! Напусни, Екатерина! Отиви там, където Бог ти определил място. Заменим ти с дух на сила, любов, тебе владени. Дойди, Души святи, ти си дете водител, хвали я за ръчичка и заведи я при Господ Иисус Христос. Слава да бъде нивито ти! Молим те, Отче святи и праведни, за тази измъчена душа Екатерина. Запиши, молим те, името Екатерина
Амин. И заповядай на своите ангели да се оползват около нея, да я пазят, да й помагат, да я освободят и развържи тя да бъде нормален човек. Амин. Твоите ръце прободени я оставяме Господи Исусе Христе и знаеме, че никой не може да гръмне от ръката ти. Слава да бъде живито ти. Дръж се, Катерина, в твоите ръце и носи я където трябва, както трябва, но те молим за пълно божествено и царение. Слава да бъде живито ти. Благодарим ти, Господи. Амин. Не знам, стреля в тежка картечница, обаче не знам, дявола ли стреля по нея или я защитава тая картечница? Да. Я не знам. Никола, трябва да направим. Трябва да направим едно отричане. Али има ли време сега? Имаш ли време? Да, избягваме ли сега. Избягваме сега. Да намерим нея. Тя избягва сега. Да, добре. Но трябва да направим едно отричане с милия договор. Следващия път, когато иде, да занима върху нея разследствено определение. Не днес. Али разбирам? Разбирам, да. Да. Не днес. Когато може. Да се я разкъса тия мисли. Ама отивай да я търпиш, когато там трябва. Така. Господ Свят, Бог да ви благослови. Дови. Как добре, че дойде. Значи, Никола е украинец. Това обича е руски. Тя е моя дъщеря, половина рускина. Тя е половина рускина, но майка е рускина. Да. Тя се е записала като рускина. Да. Така че тук дойдоха и от Украина и от Русия. Да се молим и за тия хора. Това иска Господ. Да. Не иска да вземе страна. Моля ви се, аз знам, че едни сте на страната на руснаците, а другите на украинците. На страната Бог на справедливостта. Да. Сме точно. На страната на справедливостта. Знаете ли в Русия колко хора страдат и не одобряват тази глупост? И това безумие. А може да има по край на хора, които казват, така ни се пада. Давай, давай. Ела, ела тук при нас. И сигурно има такива. Както и България има. Али аз съм ви казал, Руси го, какво ми казваш. Цял живот се моли и във Бачо Киро един по време на Втората световна. Господи, молите моят човек да спечели войната. И той, кой е твой човек? Като спечели войната, ще ти кажа. Добре, ма на края на войната го вида, бе, кой беше твой? Войната свърши и кой беше твой човек, дето трябваше да спечели? Абе, Хитлер, бе, брат Руси. Ама Господ не те чу. Защо? Защото той е справедлив Бог и няма да изпълни такова желание. И аз знам, че сега има християни, които се молят Путин да спечели войната или Зеленски да спечели войната. Войната, нали чухте, не знам, чухте ли колко за папа? Войната поропа и завладява всички и наказва всички. Да. И тия, които побеждават, и тия, които са победени. Да. Войната ще ги накаже, защото тия, които побеждават, убиват. А ония, които са убивали, и те отиват някъде. Но тия, които убиват, е по-страшно. Защото ги чака Бойното езеро, ако искрено не се покаят. Така че да продължаваме да се молим, видехте го, нали това, момиче, не е добре обладано. Но за Бога всичко е възможно да дойде на себе си. Такова момиче имаше с Димчо в къде беше? Пещера. Пещера. Същата история. Аз говоря и то от време на ресо вади. Вярваш ли се на това, което? Не говори Вичо. И колко време? От 10 ли отидахме? От 12 до 8. От 12 до 8 часа аз говоря. И тя седи на масата. И към 8 часа вечерта, вечерено си на сутра. Освободен си. Това момиче сега работи в една
българска телевизия, журналистка. Е, също като нея беше. Не сме се молили. Само говорихме 8 часа. А тя седе там, седеше на масата и слушаше това, което ние говорим. И тогава баба и като видя какво става, нали, като видя историята, ние не знаехме нищо, но тя каза утре, отива и си връща партийния билет в партията. Слава. Защото аз до сега съм била учена, че няма Господ, че църквата е най-големия враг на партията, че християнството е враг на партията, а сега видях какво стана. Така че и тук, ако има партийни функционери, е добре да си върнат партийните билети. И да дойдат с цялата си душа, с всичкия си разум при нашия Господ. Някой казали християнска рождествена песен. Ще попееме, ще се молиме. 802. Овчари пазят нощна стража, в небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно блести. Сега по телевизията видях, че показват, пак показаха там, нали, не знам дали знаете, че вратата на храма в
православния храм, където е пещерата, където се е родил Исус, е зазидана и може трябва да се влезе, да се наведе човек, за да влезе вътре. Защото са влизали арабите с коне вътре в църквата и са чупели, трошели и затова са зазидали, за да може да се влезе. Така, това го показаха сега по телевизията. И там си беше така, както като отидахме, наистина поле, наистина пещера, наистина така, както беше. Сега вече е модерно, направено и втория път, като ти въобще не го познах, че е Витле. Но въпреки това ви пожелавам да отидете и да го видите къде е било местото. Тя си стои църква. Е същото место, там се е родил, там ангелите са били. Са, нали, и друго е изживяването. И сега аз исках да ви разкажа това как стана, да отида и да видя едно място, после ще продължиме да пееме. Нали. Мнозина от вас знаят, че идваше един момент, когато партийното бюро беше дало предложение на Стопанския съвет да бъде уволен от работа. Но председателя на профкомитета ти попитал, вие познавате ли този човек? Аз съм бил в неговата бригада, наистина той беше, работеше в моята бригада, монтьор. Вие познавате ли го? Познаваме го. Защо ще го уволняваме? Защото е християнин. Чакайте бе, може и мухамедани да е, какво ти като е християнин? И мухамедани да е, що ме добър въз, що ще го уволнява. И той се застъпи, но тия беха решили нали, да ме уволнат. Нали. Имах си един приятел, полковник Владимиров, дано да се обърне, да се покая. Ще се радвам да го чуя, че се е покаял, защото сънувам сън, че му е приготвена една клада. И то отгоре на хвала, ако не се покая. Но в това състояние дойде един човек в завода и ме пита къде се намира противния участък. Викам, вървете с мен, аз отивам там. Кого търсите прототипния участък? Петър Велев. Некои си Петър Велев. Викам, аз съм Петър Велев. И тогава няма къде да ходим. След няколко дни идваш с мен, заминаваме за Сантьяго Чили. И викаме, ти чуваш ли се какво говориш? Тук има решение на партийното бюро дома и говори сега Чили. Той се ядоса, извади нали, заповедта, подписана от министъра на машиностройнето. И така ние заминахме за Чили с него, върнахме се. Тук в Лов мост ме викаха, няма ли да избягаш в Америка? Викам, какво ще правя в Америка? Като се върнеш, се обадиш ли? Викам, се обада. Върнах се, обадих се. Но Владимиров, като ме срещна, казва, а той беше казал, нали, че ще избегам. Ти имаш човек. Не може ти да ходиш до Чили, ако нямаш човек. Имам човек. Много голям човек. И той е сигурно министър, нали? О, към министрите пише Библията, че са като скакалци пред него. Е, тогава е другара Живков. Викам и от него е по-голем, той се ядосва и казва. Нема по-голем от другара Живков. Нема по-голям българин. Викам, има. Помисли и ще види, че има. И той вика, да бе, другара Брежнев. За него е мащаб това. Връщам се, нали? И сега, отивам си на село през зимата. Цонка знае къде живееме, лиздала у нас, в кухнята, печката гори, туп-туп-туп-туп, пристига баба Рада Банкова и почва да ни разказва. Баба Рада Банкова имала две дъщери, поженят се за един мъж, който в Юзбонар, тук някъде, къщата им близо до затвора и един сръбски такъв затворник бега от затвора и бега в мазето и при въгнищата
дъщеря отива да вземе вълнище и гледа там човек. Вика, дори си ми дрехи на баща ти, аз ще се махна от тука през зимата, препърли тия дрехи затворническите. И тя отива, взима дрехи на баща й, когато той се обува и облича, идват полицаите с кучетата, последите и ги хващат двамата. И ги арестуват и ги пращат в Бухенвалд, в концлагер. Баба Рада не знае нищо. Дълго време ги търсят, пускат, нали, обява, нали, полицията да ги търси, но полицията не дава никакъв отговор. Идва 9 септември, идват промените и баба Рада получава писмо от Америка. Те са били в Бухенвалд, имало е там някакъв бунт, въстание, успяли си да избегат в Швейцария, от Швейцария в Италия, там в някакъв лагер, от лагера заминава за Америка. И ние се оженихме двамата с този сърбин и заповядай, мамо на гости, взимай сестра ми, ето пращам ви пари, идвайте, обаче тя на 90 години. Вика, дай ще хода сега по Америка, не мога да хода. Бастун ходеше, едър жена, ние сме някакви роднини, не знам по кой род, Банови, това дедо Бан, не знам ти дали знаеш, е ходил при султана на времето, бил е, работил е като файтунджия в цари град, не в Истанбул. И е имал познати хора там и е ходил да иска разрешение от султана да се построи църква в Долно Камарка. И има такова разрешение, султана е разрешил да се построи църква, но при едно условие, да не е по-високо от джамия. Рято джамия в Камарци не вярвам да е имало, но да е на ниско место и да не е по-висока. И е записано в вратата 1844 година, църквата е построена и тя от този род. Обаче, като била момиче, не знам кога пеят там пръстените. Лазаровите. На лазаркините. Тази, която комичката вземала нейния пръстен и казала на когото е този пръстен да прелети океана. А тя тогава беше на 90 години, значи правим сметка, това е било 70-та, върни назад, 1870-та, некъде се е родила и да е била и 90-та, то не е имало самолет. Ако ми даде Господ крила, ще прехвърля, но те така се... На майтапса, това да се ожени, тая да се ожени за говедар, тая за министър, тая за не знам, наричат си разни. Но това наричане е излезнало верно. И баба Рада накрая на края ще се качва на самолета с дъщеря си, българския самолет от Лондон, качват се в Лондон на летището и тя пита дъщеря си, абе този самолет има ли да тръгне? И тя казала, мамо, ние летиме над океана. И аз мисля, тогава се стига. Ооо, значи преди 70 години, тя ми каза, тая, или преди 80 години, ще прелетиш океана. И ето прелита океана, излиза като пророче. Отива в Америка, посрещат я тъщеря и зети. Той казва, много съм доволен от... Тъщеря ти, тя се опита да ми помогне, пострада заедно с мен, ожених ми се, имам прекрасна съпруга. Бабо, искай каквото искаш, ако имаш някакво желание, ще ти изпълна желанието. Имам едно много голямо желание, но е много трудно за изпълнение. Кажи го, искам да видя светите места. Светите места, да видя Йерусалим, да видя Битлеем, да видя. И той каза, ооо, отивам за билета. И ми закараха, вика, да обихарахме, да Витлеем, да на гроба на цар Давид, да не знам, разказах. По Евангелието, нали, в Галилея, в Капернаум, тук е било, но всичко вече е променено. И когато
баба Рада говореше, та ми се е запечатила тая картина. Тя седеше си басун, така срещу печката, аз бех седнал на кревата и си помислих само. Господи, искам да видя едни места, където ти, като си бил на тая земя, тук си ги видял и си ги гледал и ти. Това ми беше молитва. Но след това я забрай. Това беше през зимата, защото помня, че печката пуп-пуп-пуп. Така. И мина известно време, един от директорите, техническия директор Христо Цонев, си срещнахме на алеята там в завода на пътеката. Петри, здравей, здрасти, шефе. И се разминахме. И той мина няколко крачки из ръките. Петре, какво има? Ела да ти кажа нещо. Веднага трябва да заминеш за Египет. Абе, викам, нали знаеш какво става тук в завода с мен? Абе, не ме интересува какво става в завода. Но искам това да се върна малко. Питам го това директора. Абе, викам, какво ме предложи? Вика аз, ама вие не ме познавате. Ама какво като не те познава? Обадих се по телефона на вашия кадровик и казах, имаме няколко машини, които не може да ги оправят тук разни специалисти. Пратете ми един специалист, който да оправи тия електрокари. Дайте ми името на един специалист. Ами, бригадира на сервиза ви. Той ще свърши работа. Може ли да ми кажете името? Петър Велев. Може ли трите имена? Петър Иванов Велев. Благодаря. Написах го тук право про Иван Попов при мене. Искам това човек да бъде с мен. И той що ми искаш? Разписа. И защо викам ми избра мен? И защото викам отиваме на един панаир, не знам къде беше, Бабиена или в Лондон, магаше. И вика един такъв техник, не може да пусне машините. Не може да пусне ни една машина. И аз го пида, човече, абе ти техник ли си? Вика, да, техник съм. Какъв техник си? Беззъботехник. Разбирате ли какви хора, вика, ни пращат? И затова си избрах, вика, техник да отиде ви. А Господ, всичко това е Божий план. Момента, когато от Държавна сигурност ми каза, от 7 години съм ти приготвил затвор. Той вика, не, панаме за гушата, това началника на градско проверение. Знаем и как да се справим с враговете на партията. Аз заминавам за чин. Сега директора вика, трябва да отидеш, вика, че е станал един голем гал в Египет. Викам, какво е станал? Като идеш там ще разбереш. Отивам аз. Първо, качиха ме на Волгата, тук ми биха инжекции и нещо, там бъде там има такива болести. И качвам се на самолета, много бързо, за 2 часа ми се стигнахме в Кайро. И като слезнахме, аз имам такъв обичай, в който град чужбина посещавам, си взимам картата на този град. Защото не знам езиците, знам на много езици съм се научил да казвам, не знам този език. Парле по францежа, не парле па. Спрех изи дойчи, ферседни дойчи. Компрендо, кастеляно, но компрендо. На всеки език съм научил да казвам, че не знам. И си отбелязвам къде се намира хотела. Една чертичка, тук е хотел. И като закъсам някъде по улиците, пираме в такси и им казвам. Тук, ено, на арабския пакет. Мушарех араби. Мушарех араби, значи не разбирам арабски. За всички езици съм се научил какво да правя. И като вземах картата, погледа ми падна на едно място, където е написано на английски. Малко разбирах английски, учех тогава английски. Място, където е живяло святото семейство. Обаче не му обърнах внимание. Оказа се, че вижте какво е направил Господ. Понеже ще ви кажа на и други случаи,
където съм се молил цели нощи за някакви човек и Бог казва, няма да ги се. Не зависи от човешките такива схеми. Това ще направя, онова ще направя, няма да го инициирам. А сега какво казаха? Искам да видя едно място, където ти си видял Господ. И какво прави Господ? Като отивам там, ми казват търговците, Тодор Живко отива на приятелско посещение в Египет и подарява на Египет 150 милиона долара, подарък от България. И Анвар Садат, президент на Египет, го завежда в Александрия и му показва товарът машини, мотокари, които не могат да ги пуснат. Нито един мотокар не може да заработи. Според мен това беше направо саботаж. Направо саботаж, защото не може на толкова мотокари да са пробити роторите на старте. Това беше... А там тамошните майстори, техници не могат, не работи и то не работи. Оправихме, ние цял месец стоях там, оправихме и на няколко 7-8 мотокара, пуснахме ги, върнах се аз. И пак ме викат Христо Цонев, а ме вика, вижте, докато си бил тук, сервизният техник си е дошъл да си ползва отпуската, но през това време неговата братовчетка е заминала на екскурзия до Испания и останала в Испания. И сега Държавна сигурност не пускат, не го пускат този Виктор, за да не би и той да избега при, да избега при братовчетка си. Отивай там сега в Египет, докато подготвим сервизен техник. И аз отивам. Отивам там. Един месец, два месеца, три месеца и седа и чакам да дойде сервизен техник. И по едно време бехме в един завод, не помня за какво беше този завод. Имаше мотокари, зареждахме батерии и той техническия директор беше арменец, помня. Значи като учех английски, ако говоря с арменец на английски, го разбирам. Ако говоря с араби, после разбирам. Но ако говоря с англичани, не мога да се разбирам. Не знам защо така. Те сливат думите или какво става и не разбирам. Аз тек се разбирам. И той арменец казва, днеска арабите получават заплата. На аванс и на заплата араби не работи. Цял ден пият кафета, чайове и бистрат политиката. Затова вика, нема да работим, търси си занимание. И аз тогава ми мина мисъл. А я да отида на това свято място, а аз си помисля, че това е свято място на некои арабски, такива мохамедански святи семейства. И когато отидах там, видех една църква, отдолу под земето, хора с камери снимат, тръкат, взимат, не знам какво става. Взимах си една брошура там, като отидах в хотела, започнах да чета тази брошура от това място, нали, Мойсей от Египет. Малко история с фараона. Между другото, на родинство сънувах да прочета 67-ма година, 67-та страница от Библията и там се говори за чудесата, които Арон и Моисей правят. И тогава сънувах Янко, че е в бяла риза и явно нещо иска да ви каже Господ за тия чудеса, че не можеше, нали, правиха ли влъхвите там тия магиосниците на същите чудеса, които правиха и Арон и Моисей. Правиха ги и сега пък получавам тази информация, по църквите се намират шамани, които правят чудеса. Внимавай, шамани
от църквите, които правят чудеца и обличат християните и ги замотават и ги заблуждават. И такава тая брошура, като започва там чудесата, как напускат, как излизат и след време, нали, когато се ражда Господ Исус Христос, Ирод търси да го убие, избива 14 000 младенци в Витлеем и околността от 2 години и надолу, но Йосиф получава насане заповед от Божият ангел, вземи детето и Мария и бяги в Египет. По пътя към Египет, налитат на някакви разбойници и един от разбойниците нали, се вглежда в това дете и казва, ако Бог приеме човешки образ, то ще прилича на това дете. И тогава Света Богородица му казва, това дете ще ти стори голямо добро, защото ни помогна. Сега в Египет, там на същото место има кладенец, има параклис, на това место, където тия разбойници ти ги срещат. Но по-натам в брошурата казва, естествено е те да отидат при евреи, които са останали. Некои евреи са се оженили за египтянки, останали са там. Имало е в Александрия, в Кайро синагоги и явно е, че те са отишли при сънародници. И тук, в подземието на тая синагога, която след това е превръщана в православна църква, са живяли Йосиф, Дева Мария и детето Исус. Това като го прочетах в хотела и извиках, Господи, благодаря ти, че чу гласа на молитвата ми. Се сетих чак тогава, че аз съм се помолил да видя едно место, където Исус го гледа. Благодаря ти, че чу гласа на молитвата ми. Аз всека вечер и сега пак се кана, от ония ден пак пек се решил, всека вечер да си чета по един псалом. А тогава си четех всека вечер по един псалом. Отварям този псалом, който следва да прочета. Благословен Господ, защото чу гласа на молитвата. Това, което аз ми извиха, има го псалом. Но там сънувах един много странен сън. Сънувам, че съм на брега на Нил и в далечината от пустината се вижда една бяла точка, която идва към мен и се увеличава. И като дойде при мен и се оказа, че това е Господ Исус Христос, висок, може би 1,90, така висок, с бяла одежда, целия в бяло одежда, дойде при мен, посочи ръката и каза, прекрати ръката, прегради ръката. И аз си помислих, гледа, цял живот ще града сигурно. Вземах един камък, а пък така на брега имаше камък. Вземах един камък и го фърлих в реката. Той цъмбурна и потъна. И пак си викам, има да фърлям камък и тук каква ще преграда тази река. Но щом Господ казва, трябва да я преграждам. Обърнах се, вземах още един камък и като се обърнах, мост. През реката, хубав, бял мост и той казва, тръгвай с мен. Тръгвам, минахме през моста и отидахме в Израел. Отидахме в храма, в Йерусалим. Исус каза, Никодине, един излезнал там еврейски свещеник, Никодине, донеси светлина от храма. Никодин отиде и донесе един свещник, нали, седем такива менора еврейски свещник, запалени свещи и като дойде при нас, двамата, ние седехме в една такава зала, извън стана не тъмно, но мрачно, така, по-мрачно. Тая светлина от храма фактически ме предупреждава Господ да не се изхвърлям да мисля, нали, че като отида в Израел ще намеря точно там неговата светлина и после, нали,
Съм ви казвал, като говорихме с екскурзоводката, и като ви казвам, че защо вие не приемате мисията? Това има толкова свидетелства, толкова чудеса. Не, това си е ваша мисия, ние си чакаме нашия. Ние си чакаме нашия мисия, това си е ваше, Исуски, то си ваше. Те си чакат, миличките, но има много християни там, нали? Вече има християни, обърнали се, познаваме ги. И така Господ изпълни това мое желание и тогава, след този сън, дойде заместник директора на Балканкар и каза, не можахме да подготвиме сервизен техник, ти не отговаряш на две условия, не си член на партията и не си женен, ако трябва да се ожениш тук, ще намерим и някоя българка или някоя русина да се ожена, за да остана сервизен техник. И доведаха две мадами там арабки, за коя иска да се ожениш от тях. И аз ги питам, ама и за двете ли? Може и за двете. И към двете няма ли да се биете, да се карате нещо? Вика, няма да се биеме, вика, няма проблем. Само да ни вземеш. Към не ме занимайте с тия глупости. И той ме пита, ако ти кажеш, оставаш. Оставаш сервизен техник за 4 години. И аз му казах, не мога да ти кажа, утре сутринта ще ти кажа. Защото си помислих, същата история стана в Чили. Посланника ви извика и ви каза, ако ти кажеш, оставаш още 10 дена да летиш със следващия самолет. И аз му казах, утре ще ви кажа. И се моли, Господи, и да остана ли 10 дни в Чили? Защото беше един мотокар, беше изронен в короната и пигона на диференциала. Това се случва на хляба електрокара един. Но аз не мога да ги оправя, защото зъбите са еурони. Да изпратят резервни части. Нали, пратих един там интелект, да изпратят резервни части, а за да ги изпратят, трябва да мине минат 10 дни и аз да се върна следващия самолет. И се моля, Господи, да остана ли още 10 дни в Сантьяго? И виждам в небето една корона, златна корона, нищо друго, само златна корона стои и чувам. Веднага се връщай в България. Отивам, казвам на посланника, връщам се в България. А те са писали до шефа там на Балканкар, да ми удължат командировката и всеки момент вика може да дойде разрешение, но посланика ми каза тия думи, вика аз мога да ти удължа командировката. Но понеже съм далече от тебе, не мога да ти помогна, защото българите сме такива злобари и завистници, че директорите там ще те подгонят и ти защо ти си удължил командировката с 10 дена. Така че ти решава. И аз му казвам, връщам се веднага в България. Върнах се веднага в България и след 10 дни самолет на Air France, който лети през 10 дни до Сантьяго, излита от Каракас и жителите на Каракас. Каракас е така, като хълм. Къщите са наредени така, че се вижда океан. Града вижда как самолета плава, пада в океана, всички пътници и екипаж загива. Ако бех казал, остава. Ако не бех се съобразил с това откровение, защото идват при мене пастири, свещеници, глупости, видения, откровения, това е Стария Завет. А какъв Стария Завет бе? Господ да не е само в Стария Завет. Той тук, Святия Дух е сега, в Новия Завет. А ако не бех се съобразил с това видение, какво ще стане? И ще да ми изядат риби. И така казвам му, немах никакво откровение този път и казвам, каквото вие решите. Ако решите да остана, благодаря. Ако решите да се върна, благодаря. Той вика, ти чуваш ли те? Ти знаеш ли, че ме ми въртат телефони, братовчеди, не знам какви да ги уредат, да ги прата сервиз, некъде дърво. Аз съм си дошъл тук на крака да те питам, искаш ли да останеш ли? Ако ме оставите, благодаря. Това е моя отговор.
Обаче вечерта, като обичарах един ресторант, дойдоха двама души. Може да седим на вашата маса. Викам, масата на ресторанта не е моя. Това обикновено така отговарям. Даде, даде при теб. И се представих. Вика, аз съм завестник посланика. А пък аз съм, вика, Георги Калоянов, кореспондент на работническо дело. А, вика, добре, че ми дойде на маса. Викам, ти защо лъжиш, викам, работническо дело, че е еврей. А тия египтани са свалили 100 самолета, вика, на еврей. Колко самолета са свалили? Доколко знам, 19, а не 100. Той вика, на нас, журналистите, ни е разрешено да пишеме до 75% на истина. Е, кой определя процент? Ами, читателите. Читателите си ги определят. И ми каза човека между другото, не? Един журналист мой, приятел от Народна армия, заминава за Кайфон и пише истината. И като се върна, написа истината в Народна армия, вестника, и след това вика, нито е журналист, нито е майор. Отлетя. И така, той е посланник, заместник посланник. Цял ден коментираме, вика в посолството, твоя отговор. Ако ме върнете, благодаря. Ако ме оставите, пак благодаря. И тогава аз му казвам, е там на среща е агенция на Air France, попитайте ги 69-та година, ноември месец, дали има катастрофа с техен самолет при Каракас. Аз трябваше пътувам с този Каракас, ако бех си слушал в съвета на посланника. Ако бех си слушал. И затова, ако имате откровение от Господ, изпълнете откровение. Не се съобразявайте с този свят. И тогава нещата върват. И естествено, върнаха ме обратно. Защо? Защото вече видях мястото, където Исус го е гледал, като е бил малко дете. Отидах пак там, обикалях място, викам, Господи, ти тук се разхождал, майка ти се е носила, може си бил още бебе, но си гледал тия места. Благодаря ти, благодаря ти, защото по това време и дума да не става българин да отиде в Израел или в Битлеем. Вие знаете, че нашето правителство беше настроено враждебно. Даже имаше изказвания, наричаха ги американски империалисти, фашисти като Хитлер, победили там с какво беше светкавичен удар и така нататък. А в същото време Израел се управляваше от Израелската работническа партия. Но това между другото. Така че искам тук да ви кажа, прославям моя Господ, че чу гласа на молитвата. Молитвата не беше с часове, молитвата не беше специална, не бех в пост. И сега ще ви кажа и друг случай, който пък е съвсем различен. Една много добра наша сестра Мария Илева, нейният съпруг беше капитан от морските капитани, кой ранг не знам, но беше капитан на флотилия. Тя беше вярваща жена, събирали сме се в техния дом на молитвена група. Много гостоприемна, светла жена. Но тази жена изведнъж се парализира. И аз си казах, Господи, застава в пост и молитва. Само на вода. Започва молитва. Цяла нощ ще се моля за сестра Мария и вярвам, че ти ще изцериш. И започнах да се моля. Не знам от колко часа съм почнал. Може би от към 8 часа вечерта или 9 часа. И точно в 3 часа чух. Стари, няма да я изцера. Докато предпочита приятелство с невярващи, пред приятелство с вярващи, няма да получи изцерение.
И аз се обаждам на другия ден. Сестра Мария, имам нещо от Господа да дойда, да си го кажа кога да дойда. Брат Петре, сега не идвай. При мен е една, вика, жена, която не е вярваща, но аз много държа на нея. Изпълнява се. Виждате ли, Господ, какво преценява? А много хора, нали, ще чуят думите на Исус, ще ги повторят. Той род не излиза, освен чрез после молитва. Ще застана после молитва, обаче не се получава. И тогава аз се моля, Господи, защо не я изцеляваш, Мария? И тогава сънува сън, че се намирам в църквата Света София. Има причастие. Хората са се наредили, свещеника държи там потира, минават един по един и нали, ги пречистява. Минават по край свещеника, обаче от тази страна, както той стои, значи и от дясната му страна, стои един грамаден ангел пред олтара. И всеки, който мине пречистено тук, ангела го благославя. Обаче, когато мина сестра Мария и си взема причастието, и сега ние говориме, всеки да изпитва себе си, дали има вярата, дали пие от Господната чаша и дали е пил от бесовството. И когато тя мина по край ангела, вместо да я благослови, той е така с пръста и локоса тук в лабините и тя се търни. И тогава не помна, сега не помна, но ми се казва в сена, дали ангела ми каза, с нощи е била на спиритичен сеанс и днеска взима от Господната чаша. И аз си казвам, абе, къде си ходила? А вижте, жената, която е невярваща и която, така си мисля аз, нали, която тя предпочете да ми каже, нема да идваш, защото нали, имам среща с тази жена, е вероятно е била същата, която е викала духове. Е викала духове. И така си отиде, молихме се, сестра Мария, така си отиде Бог ми е изцели. Защото тя знае, ако тя, тая жена не е знае, нали, отишла да види от любопитство, а тя е християнка, тя знае какво прави при окултисти. А той, който не знае, да се отрича. Мисълта ми каква беше? Господи, искам да видя едно място, където ти си го гледал. И Бог изпълнява желанието. А тук се моля цяла нощ. Постя, моля се, няма да иска. И затова, нали, Димчо обича този израз, много християни правят схеми, с които Господ не се съобразява. Правят схеми, ще направят това, това, ще направят това, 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 за да стане. А то не се получи. А той каза, вярвай. Повярвай. Повярвай. И ще бъде спасен. Друга песен. Станах ли ми отекчителен? 34. Умръзна ли ви? Не. Не. Само на един не е умръзнал. Абе, тиха нощ стояхме ли? Не. Сега. Димчо, ти си. Тиха нощ, свята нощ, всичка земя е тишина, вижителен свята светла звезда, матрите камня чудна.
Следващата. Следващата. 315. О, чудна, славна, света нощ. О, чудна, славна, свята нощ, небесна светлина. И ето песни ангелски се слуша на земля. Ея слава, слава Божник на Yeah.
да направим едно отричане. Искате ли? Да. Още преди да започне отричането, заря от бели ракети в небето. Това ви искате да ви мога да дойда. Значи в леви крак ми пролиза все едно копието на този Хектор ли, на Ахил ли беше? На Ахил, да. Точно в гледа, нали, с плекоти се махна. И така има един брат тук с същия проблем в гледа, нали, да се молим за него, ще се молим и за всички останали. Първо да направим това отричане. Повтарате след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И бра родители. И бра родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като умря на Голгота на кръста. Защото ти като умря на Голгота на кръста. Взема моите проклятия. Взема моите проклятия. И проклятията на моите роднини. И проклятията на моите роднини. Върху себе си. Върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Прокоби. Прокоби. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Шамански заклевания. Шамански заклевания. Магиоснически заклевания. Магиоснически заклевания. Разруши ги, унищожи ги, Господи. Разруши ги, унищожи ги, Господи. И ги върни на главите на шаманите. И ги върни на главите на шаманите. И на главите на магиосниците. И на главите на магиосниците. За да се спасат душите. За да се спасат душите. Понеже е писано за теб. Понеже е писано за теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моите роднини. И разруши делата на дявола в моите роднини. И разруши делата на дявола в нашата църква. И разруши делата на дявола в нашата църква. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста.
Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И с всичките им лъже учители. И с всичките им лъже учители. И всичката им гордо. И всичката им гордо. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоите свети. С Твоите свети. С Твоите ангели. С Твоите ангели. И да бъда заедно с Моите роднини. И да бъда заедно с Моите роднини. Родители. Родители. Съпруги. Съпруги. Съпрузи. Съпрузи. Деца. Деца. Внуци. Внуци. Всички да бъдем там при теб, Господи. Всички да бъдем там при теб, Господи. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Господи, благодаря ти, че ме приемаш. Господи, благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Амин. Господи, ето издигам тези два предмета, които символизират телата на болни хора. Да, Господи. Да бъдат посветени. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на нашия Небесен Отец, в името на Господ Исус Христос, по силата и действието на Святия Дух, болестни духове, напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е обрел място за вас. Господи, молим те за сестра Лозанка. Много е зле. Сестра е на Викон, който е... Съпруга била. От съпруга била. А, съпруга. На Виктор. А, съпруга. Съпруга на Виктор от Видини. Господи, милост за съпругата на брат Виктор от Видини. Помилвай я, Исусе. Тя ни е посрещала, гощавала, хранила. Престивали сме там от тях. Господи, а ти казваш, който ви напои с една чаша студена вода в името на ученик си, няма да загуби наградата си. Амин. Това ние те молим се сега за сестра Лозанка да получи награда от теб за пълно божествено изцерение на духа, душата и тялото. Изцери я, Господи. Помила я, Господи. Слава да бъде нивите. Моля те, Господи, за брат Данчо, за глезена му, моля те и за моя глезен. Ти си жив, аз вярвам, че ти изцеряваш и крака, и ръце, и вътрешности. Изцери ни, Господи, да можем да си ходим, да се движим. Изцери краката ни. Амин. Сега те молим, Душе Святи, да дойдеш върху нас. Да минеш от темето на главите ни до пръстите и ръцете на краката ни. Амин. Да изпълни със силата си. Амин. Амин.
изцели всяка болест. Амин. Всяка немощ от нас. Амин. И се молиме. Изцелявай главите ни. Амин. Изцелявай очите ни. Амин. Изцелявай ушите ни. Амин. Изцелявай трахеите ни. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай бели дробове. Да, Господи. Изцелявай злочки. Амин. Изцелявай черни дробове. Амин. Алилуя. Амин. Изцелявай генитали. Амин. Изцелявай кости. Амин. Изцелявай стави. Амин. Кожилия. Амин. Изцелявай мускули. Амин. Изцелявай кожни заболявания. Амин. Изцелявай, Господи. Амин. Молиме Те, изцелявай психично болните. Амин. Господи, молиме Те за тази украинка рускиня. Изцели, освободи от тия бесове, които измъчват. Молиме Те, изцели всички ония, които са атакували от зли духове. Амин. От бесове. Развържи ги, освободи ги, пусти ги на свобода. Амин. Милвай ги, Господи. Милост за сестра Цеска. Изцели я от... Амин. Изцели я, Господи, от тая, от това заболяване, възпаление. На прахите, от прах от плевония. Молиме Те за нейните синове. Антуанет и Иво, изцели ги, опази ги, особено за Иво Те молиме. Господи, развържи го, освободи го от бесовете. Милост за брат Янко и за неговите дъщери. Милост за Красимира, развържи я, освободи я от демона, на алкохола и на цигарите. Господи, развържи, освободи я да бъде свободна, да захвърли, да набрани цигарите, алкохола и да не съсипа здравето си. Милост за брат Панталей, за сестра Теменушка и сина Христо. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Сина Давидов, смири си за брат Тимчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир. Милост, Господи. За неделини целият му дом и род, амин. За дъщерите му, за зетовите и внуците му, Господи, помилай ги, милост, Господи, за сестра Цонка, за Иванка, за Петър, за Слави, за целият им род, Господи, помилай ги, милост, за сестра Полина, за майка и за баща й, за брат Димитър, милост, Господи, за Андрей, съвършено и цели това момче, за да се прослави името Ти и да ни зарадваш, Господи, благослови баща му, майка му, братята му, роднините му, Господи, помилвай ги. Моля Те, Господи, изцели го съвършено, духом и тяло. Спаси душата му и цели тялото му, Господи, помилвай го. Моля Те за сестра Мария, за Зарко и за целия дом и род. Милост, Господи, за сестра Берка, за дъщеря и за внучите и за Димитър, за Симеон, Господи, помилвай ги, милост за малката бойка, помилвай я, благослови я и цели я, Господи, слава Тебе. Милост за брат Йордан, Господи, който е вкъщен от Исти Бог от близо, Бог от далече, посети го Него и изпълни го с присъствието Ти, зарадвай го. Благослови съпругата му и двете му дъщери, Господи, помилвай ги, спаси ми, слава Тебе, благодариме Ти, Исусе. Моля Те за брат Тачо, за съпругата и децата му, Господи, и трите му дъщица, помилвай ги, благослови ги, поди ги по верния път, да бъдат спасени душите и мило за брат Панчо. Мило, благодаря Ти, Господи, за всичко. За всеки един от нас, мили от глава. Мило за сестра Мария. Помилвай я, Господи, може би тя дори си тая дрешка. Не знаем за кого е. Молим и Те за тия, които и няма тази вечер, където и да са по болничите легла, където и да са. Бъди с тях там, където са и помилвай ги и спаси ги. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим. Брат Петре, сестра Бойка,
е преживяла тежки моменти. Кой? Не, малката Бойка. Ето е. Ето е. Да. Нейната съквартиранка е ритала в корема и е била, има тормоз. Ой, абе. Не. Брат Иван от бърза помощ два пъти ми се обажда за съдействие, да се молим за нея и да й помогнем, ако може. Ама ние не сме власти, трябва да се извикат властите там. Тя има право да извика милиция, да как ще я рита в коремата. Къде се намира така? Ема и да не я държи вкъщи. Ама се държи и изгони. Ами дай ми я като каза, да ги махи ще е подиграмчо. Ама защо ще се намираш там? Защо я пускаш? Добре. Тя се държи, мисля, на приятности си има. Да, колко пъти и казвам, да ще бъде приятности. Така, добре, че се помолим и за Бойка. За брат Мирослав, силни болки. Да. Благодариме на Бога за брат Мирослав, той ми се обади, че са ми изпитали много по-добре, но има силни болки в крака. Това, което е започнал Господ да го свърши до край. Господи, молим ти за Бойка, дай да бъде напълно сериозна с тия квартиранти, тя ги пуска един след друг и те измъчват тормозите, да си затвори вратата. Разбирам, че иска да бъде много милостива и жалостива, но те не са милостиви и жалостиви към нея. И затова те моля ти да подействаш тия натрапници, квартиранти, да си намерят квартири, а нея да тя да бъде освободена. Господи, помилвай я, вели се над нея. Молим те за брат Мирослав, отново и отново, вели се за него, Господи, намали и спри болките, спри развитието на този тумор в крака му, да изчезне в името Исус. Княже на болестите, душе на рака, в името на Отца и Сина и Светия Дух ти заповядваме, напусти крака, напусти тялото на брат Мирослав. Напусти душата му, напусти душа му, напусти дома му. Отивай там, където Бог е определил място за теб. Докосни го, Господи, и цели го, Господи, и ще бъде изцелен. Спаси го и ще бъде спасен. Придай му вяра, Господи. Придай му вяра на Мирослав, Господи, че ти искаш да го помилаш и да го благословиш. Слава да бъде на името си. И сега, нека да се помолим с молитвата, с която твоя син, че това си изправени и е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш на същи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от погибели, защото е Твое царството и силата и славата.
телата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланям и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има нещо, нека откровение, казвам. За дрехите виждам един нарцис, цвета нарцис, предполагам знаете какво е, има бели листенца и в средата е жълто. За тебе, брат Петре, и за брат Пантелей имах много странни видения. Значи виждам на един плат закачени, раздясали медали и ордени, не знам какво ще рече това. И второто, което видях, е един автомобил, чайка, черна чайка на времето. Нашите партийни величия се водеха на такива автомобили. Не мога, нямам толкова ни. Просто ама, ги виждам. Чакай се, аз се молих за Пантелей отделно, отделно за Данчо. И за двамата, това което е и за двама. Повторите, да. Папа. За двамата е това. Панчо, имаш ли нещо общо с чайките, защото аз нема. Със? Черна чайка, чайка, черна чайка. И раздясали медали. Ама, имаш ли, баща ти има ли медали не? Медали, не. А? Не, медали, не. Някакви отличия са това. Някакви отличия от дама. А, отличия. От това време. Защото моя Войчо имаше медал за храброст. Той 5 години бил на фронта, обаче аз го хвърлих в реката, защото такива медали за храброст, нали знаеш, дават. Е, там е раздясал. А? Раздясали са. Раздясали, там е преката, добре. Раздясали са, бе. Така, за Лозанка. В каквото повярва, това ще получи. Лозанка във види. Да. Да повярва, че Господ ще ни цели. Абе, добре е да ми се обади по телефона. Да се помоли ми. Виктор да ми се обади. За Андрей. Да. Значи излетя един изтребител, само че в началото летеше ниско и след това се надигна и полетя в небето. Така, молитвата за Андрей е в небето. Благодаря. За Полина се молихме и виждам на едно детенце лази. Прилича на момченце, но да не казвам, понеже те малките деца нямат много коса, така че... Но на мене ми прилича на момченце. В светли, направо казано, бели дрешки и лази така. На един футюел, тъмен футюел, лази по футюел. Като сякаш като плюшен платък. И за Мирослав, първо ми се казва Псалом 22, след това всички псалми, които му дойдат и може да ги чете, да ги чете за благословение. Те са молитви псалмите. Да, така че... Това е. Нещо искам да ви кажа. Понеже имах разговори с един човек по повод на абортите, и той не вярва, че когато направиш аборт на клетки, това не е убийство. Ама то е убийство, защото когато се съедини сперматозоида с яйцеклетката, тази клетка започва да пулсира. Сякаш има сърдечна дейност. Така че това е убийство.
И да знаете, той, който не иска да повярва, му кажете, че това си е убийство. Благодаря на Бога, Бог да ви благослови. А когато взе дрехите, видях от едни високи скали водопад. Водопад? Абе, аз през цялото време, ето го усещах нещо, е така на главата. Все едно бе, не така, а е така лекичко. Близо. Даже, нали е някой като приорен цар, дето има само един косъм, е тук там. И тия тук космите, като че ли някой е така правиш на главата. Е така правиш. През цялото време. Не знам, дали беше крило на някой ангел. Или... Но благодаря на Бога. И усещах по време на отричането от време на време, усещах присъствие и помазание. По време на тази символа на вярата, моля ви се, научете се вечерно време, преди да си легнете, казвайте символа на вярата, за да бъдете под защита. Амин. Нали, това го казва един светия, нали, от светиите. И сутрин, като станете, пак символа на вярата. И аз го усещам, че когато не легна без да съм казал символа, аз не мога да заспърна. Нали, ставам, почвам, нали, нещо да чета, за да ми се доспи. Но като кажа символа на вярата, айде, Господ ми дава Исус. Не, трудно, трябва да го научим. Исус има го на мирния договор. Четете го, ако не го помните, но е важно, защото той ни пази ни от много добра защита срещу магиосници, шамани и такива антихристи, които изповядат някои от тях, че ходят по църквите. Сега, нали, аз го казах там на Солунска, идва между вас магиосница. Която е магиосница, тя си знае. Но ние трябва да се молим за тия хора, каква е тая магиосница, какво иска. Но и тя има нужда от спасение, защото в 19 глава от Деяния на апостолите, четеме, че там апостол казва, в Ефес се борих като с зверове. В крайна сметка магиосниците се покаяха, изгориха книгите си. И тия книги беха толкова скъпи, че с тия книги на магиосниците можеше да се купат 411 или 15 книги, това ниви, каквито купиха с парите на Юда Искариот. А тия магиоси не се посвениха, запалиха ги, изгориха книгите в краката на апостолите. И сега ние ви предупреждаваме, виждаме, ето тук е един брат, ще ви каже, когато той е чул, нали, когато гори книгата на Джос Майер, да я снима. И той като я снима, я слага печки и тя почва да съска, като змия. Съска като змия, за това, че я гори. А голяма част от нашите брата и сестри с удоволствие следат Джос Майер, там да се разхожда, да се перчи, нали, да обяснява как баща я е изнасилил. И това ли трябва да се говори в църква? Вие представяте си Александър Невски да застане една жена и да разказва как баща я е изнасилил. Затова такива книги, измитайте ги, измитайте си, домовете си очистете. Които са християнски в камината и в печката. Които не са, а са само богохолни такива. Като какъв беше то? Да, право, натопете ги във вода да се разкиснат, както Панчо дава тази идея, и в кофта за молитва. Това не може да ти седи в къщата. Повтарям го за тия, които не са чули. Брат Стефан от Макоцево го познава Димчо. Може би и ти го познаваш. Стефан от Макоцево. Той държеше в дома си книгите на Дан Браун. И аз му казвам, шестото клеймо, какво беше другото?
шифа на Леонардо. На Леонардо и още една некаква. И го казва Стефан и твърди това, тия куклуци ти носят проклятие на друг. А, не, ние християните трябва да знаем, за да ги критикуваме. Абе, няма какво да ги критикуваш, бе, това са хули против Господ Исус Христос. Хули, мислите, ама това е литературна измислица. Ама не може да си правиш мислица с Господ, бе. Да. Не може да... И какво стана, помните ли, сина му от коронавирус в Пирогов? 39 дни е в кома. 39 дни. И той ми се обажда, моли се брат Петър, изгори книгите. Ама не, не бе, изгори книгите бе, да изцели Господ сина ти бе. И накрая се обажда и казва, вземах книгите на Дан Браун, излезнах вънка, запали ги, изгори ги, прибрах се и ми се обаждат от Пирогов. Сина ти дойде в съзнание. Той нали идва на... На конгрешанската и го разказа. Сина ти дойде в съзнание. И сега сина му се възстановява. Разбирате ли какво правят тия книги? Да. Не може да се пишат гносоти против Господ Исус Христос, това ти седи в библиотеката. Еми това е книга. Димчо ще ви каже. Една жена парализира. Нейната дъщеря беше починала. Беше журналистка в някаква телевизия, работеше и се парализира жената, отиваме ние да се молиме. Тя лежи на леглото, до нея нощно шкафче и върху нощното шкафче две книги. Свети Серафим Саровски и Дан Браун. Абе, сестро, не може тия двамата тук, то антихрист и то християни. Абе, той изпърли като Дан Браун. И Димчо взема книгата и тя не може да парализира. Обаче набра сили да се надигне на лаката. Веднага ми върши книгата, стига да ми върши! Димчо дай книгата. Айде да си ходим. Ама нема ли да се молите за мене? Нема да има резултат. Нема да си молим и за тебе. Кой е това? Ама това е литературна измислица. Нема на литература, това са хули. Хули против моя Господ Исус. И ако имате тия друг един случай, в Доброславци, две деца ги нападат демони, бесове. Отиваме в Доброславци, седаме, почваме да говорим и питаме майката, случайно да имате книгите на Дан Браун и тя, да, имам. Трябва да ги изгорите или на нас да ви ги дадете. Ако няма къде да ги изгорите, ние ще ги изгориме, защото Димчо имаше направена скара, където ги гореше такива книги, като ги напръска там с бензин или някаква такава течност. И някой от тях гърмат, той е свидетел. Гърмат книгите, като ги разгледат, почва да гърми, па! Бесовете гърмат, а тя ни отговаря. А, колко каза? 30 лева. И 4. 30 и няколко лева съм дала да ви ги дам на вас и вие да продадете ви и да приберете пред себе. Абе, жена, нати 30 лева, нати 50 лева, дай да изгореме тази книга децата и да не ги мъчат дяволите ви. Едното беше на 6-7 години, момченцето, момичето на 10-на години. Абе, дай, не, тази книга няма да я пика. Ние станахме и си излезе. И телефона ми звъни след два дена и едно от децата се обажда. Чичо Петре, моля ти се, моли си за нас, мъчат ни бесовете нощно време. И каква е тая майка, бе? Какво е това да държиш тоя Дан Браун в къщата си, тоя богохулни? И каза, че е християнка. Еми аз не и вярвам, че е християнка. Може ли християнина да държи богохулни? Да, зависимо от бесове. Ако нямате огнище в гореща вода в кофа, ги слагате да се разкиснат, да се разпадне текста и ги хвърляте в буклук. И парате в кофта за буклук. Така, има ли някой нещо да каже, да предложи? Да се молим? Чети? Не? Кажи, че днес е...
празник на Свети Стефан, на архидиакон. А, ви да, кажи някакво да ви до Свети Стефан. Ама, окей, ела, защото не те чувам от това. Ела тук напред и се обърни към хората. Искам да кажа за пръста, дето казвам, че трябва да се оперира, че като след молитвите е по-добре. Не съм ходила да го повече гледам, да го оперира. С това мога да продължа. Е по-добре. И много деца се подлажи и преди беше много неприятно. Добре. Слава на Бога. Благодаря за молитвите. Кажи! Просто да стават на питания. Аз знам, че вие се молите в момент. Не стигат ли изяснението? Ела, ела по-напред, че не чувам. Непрестанно за пари да ви обясняват. Какво? Тези другите наематели. Отделя так ми звънят, имам ли пари? Искат пари? Да. Колко пари? Ами не знам колко искат, аз също нямам. Нямам и лекарства, които са скъпи, нямам и храна в момента. Какво да им дам на тях? Просто Бог някак си да ги смири, ако може да ги промени, той може да ги направи неузнаваеми. И да е контрол на нещата, защото е тежко. Не искам аз вътрешно така да се смущавам и да ми е тревожно, а има такова нещо и такъв момент. Това ми е трудно да превъзмогна и дигам кръвно от това, не от всичкото, което трябва. Е, нормално е, като се кара с теб да дигна кръвно. Нормално. Те не се карат, но просто ме притискат и някак си аз казах, не искам да имам нищо общо, моля се за тях, дори не искам да говоря с тях. Това е. Не е нужно, няма. Това са нейните... Съквартиранти, казваш. А, те са съквартиранти. Кажи! Искам да попитам и да кажа... Ела напред! Да попитам, първо да кажа и след това да попитам. Моята снаха, аз преди имаше... Попитам ги ти телефонил. Твоята снаха... Твоята снаха имаше преди черепа на леглото си и аз така направих, това беше отдавна, изгорих това одеяло. Да. Обаче си мисля, че е спряла, а сега тия ден дойде една жена, нейна приятелка, и аз понеже не обръщам внимание много на картинките, някой да, на някой не, и разбрах тя цялата с детето го такова, с дрех, с черпи. И аз си викам, и оная другата жена вика, аз никога не бих сложила това на децата си, такива черпи, а тя вика, моята вяра е друга. И аз викам, каква е твоята вяра да вярваш на дявола? Моята вяра е друга, това си и моя работа. Искам да попитам, пречи ли тези черепи, където има в... не знам какво има, да. Пречи ли в моя дом, като живее? Пречи. За моя дом. Пречи. Аз съм чул това, което ви казвам. Всички, които внасят в домовете си дрехи, нали, одяла, чершапи, обувки с черепи кости, внасят в домовете си дух на смърт. Ти го разбери. Внасят в домовете си дух на смърт. Къде живееш, като у вас си? Сега, те, ти чу ли ходихме при тази пълната, дето е сенена за араби? Отиваме ние, да се молиме за децата. И закъснахме, защото те пак съседи там, една друга сестра се молихме за мъжа и за сина и беше. И тя ги зави с едно отдяло, е такъв черен, толкова голем. Абе, викам, сестро, ти вярваш ли Бог? Е, това е, що го ставаш на детето ти, бе? И дъщеря й се разболя от рак. От рак се разболя детето. И тя изгори това одеяло. Изгори го, извърли го. Детето е живо и здраво. Нелия съпруг е раби. Той, нали, той е мюсулманин. Обаче не и пречи да си идва на Сърбия. Ходи на Бачо Киро. Ходи, при нас идваше,
Детето идваше, когато беше болно от рак. Молихме, сега живо и здраво. Обаче изхвърли това череп. Ами, казаха ми, вика, тия дето и го подарили, това е знамето на пиратите, не се притеснявай. А, да. Това е знамето на пиратите. Ама и знамето на пиратите... Та вие пирати ли сте, бе, християни? Кой е това? Вие пирати ли сте? И децата пирати ли ще стават? Да. Аз искам да го питам аз как да постъпа. Тя казва, това си е моя, всичко това си е мое, не е твое. Ама е в твоя дом, бе. Ама ти ще кажеш, намери си твой дом, отиви при майка ти и занеси тоя парцал там. Тук в моя дом няма да ми внася череп и кост. Абе, малко стегни я тази, ти си сме кървата. Какво те е усвоила тази снаха там? Абе, разбира се, ти си сме кървата, тя е дошла в твоя дом. А Иво, какво прави Иво? Той е мълчи. А Иво, той е... Той чува, че аз говоря за тия неща, аз говоря пред него да чуем, но той мълчи, тя... Кото каже, да, да има, мир мълчи. Кото каже, това е тя. Поде ще той при нея, това неща. И той мълчи. Ще се молим за вас, Господ да ви опази. И вие се молете, но бъдете така по-строги с тия. Защото така ще ни осветят, ще ни усвоят тия антикристи. Брат Петър, да, значи ако може всички тук да издигнеме глас на молитва за какво, ако може, може всеки ще ни чува. Решение за друга квартира, за друг вариант. Защото ама аз не тук... мога аз да по сестро обаждат ми се по телефона. Брат Петре, защо има такива психично болни хора? Защо не направите един на... Говорихме с тебе да. За някакъв такъв пансионер, пансионник какъв, ама не мога, аз съм на 89-та година карам да се занимавам с тия работа. Разбирам ви, ще помислиме нещо, трябва да измислиме. Искате решение, просто да знам, има че квартира, има нещо друго. Не мога да се занимавам с квартири. За сега издържам, но... Мога да предложа в църквата, има ли някой, който да дава квартира под найем. Да, то така става с информация. Но не мога аз да се занимавам. Не, аз не искам вие да се занимавате, просто молитва. А, да се помолим и за квартира да намериш подходяща квартира. Да, да, да. И Бог да ми даде сила, до сега ми дава много сила. И само чрез Неговата благодат успявам да... Ами добре, Бог да те благослови, ще се помолим и за тебе. Ще се помолим и за тебе и за такива като тебе, кажи. Ето Бойка. Бойка да ги изгони тия и да приеме тази. Ема ето тя говори. Нали беше там, бе, брата? Кой? Същата. Коя? Искам да кажа. Кажи, Бойка. Да кажа с Людмила, че напоследък, като влизах там в стаята нейната, намирам книги на един път. Бях намерила преди време на Петър Дънов нещо за... И сега напоследък пак видях втора книга, негова. Аз казвам, защо ги носиш тук тия книги, нали ти не си дъновиска? Ами защото спора с такива и трябва да знам какво пише. Тото беше за брака и семейството нещо, за любовта и семейството. Какво пише Петър Дънов за брака и семейството? Ами не мога да кажа аз какво пише. Ами аз ще кажа какво пише. Няма изневяра. Това е разнообразие в любовта. Това говори Петър Дъров. Той е еретик. Няма изневяра, има разнообразие в любовта. Тя е сама. Сега тия хитри жени се опитват да и се налагат страх от техния дом. Молите, когато приема такъв човек, да му поставя условия. Няма да внасят нищо тук в моя дом. Ако искаш да спиш или ако искаш да живееш, условията са такива, най-ме е такъв. Помогни Господи да бъде строга и да не стане така, че да я да съсипат живота и здравето. Молим ти също и за Светла да си намери подходяща квартира за нея. Подходяща според нейните възможности. Според нейната малка пенсия. Господи, отвори врати. Ти знаеш всички
свободни, подходящи и да нея квартири в този град. Да. На Сочия, на правилното място. И освободи от тия са квартирати, с които тя живее в такова напрегнато състояние. Моля те, Господи, и за моите съседи, пускат музиката след 10-11 часа, гърби музиката и другите съседи ли годуват, тия младежи, моля те да ги вразумиш, Амин. Да ги доведеш до спасително покояние, да помогна със всички стърт. Ти си мощен да ги предупредиш. Алилуя! И сега, Господи, те молим да ни промилваш, да ни разпускаш от Твоята благодат и сила, да ни благословиш през тия празници, пред настъпващата нова година. Да ни дадеш здраве, сили, мъдрост, знание, да отвориш врати за благовестие пред нас. Алилуя. Да се спасяват нови и нови души, да изливаш духа си със сила върху болните, върху страдащите, да стават чудеса и изцеления. Отново и отново се молим за брат Мирослав да престанат болките. Амин. Амин, Господи. За Андрей да бъде съвършен изцелен. Амин. Молихме се за Владимир да бъде развързан и освободен. Амин. Алилуя. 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 Благодарим ти, Господи, че чуваш молитвите ни. Чакаме да се изпълнат в сила. Амин. Благословени и помилвени. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общените и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С чедата ви. Амин. С домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в цяла София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. По нови срещи.